викаме, къде се намират. Знаете ли? Мога да разбера. Знаеха ли днеска били ще се разбрали? Мога да ти кажа. Да, казваш ми няма да го взимаш, ще се тръгвам. Не знаеш. Не бързо сега. Казваш, няма нищо предложено. Само е ти. Викаме сигнали. Викаме комитетата. Аз не знам за какво е става въпрос. Ще го взимаш, ще го взимаш или не? Мога да вчера вика твоя приятел, дето ще ми направи 6 гащи. Чакай сега ще валям. Моя приятел? Да, твоя приятел. Приятел тук. Здрави Саламон, приятел, имам един. Където бяхте. И валим гащи, всички. И свали, аз ти нещо имам против нея. Като излага креатурата и излага както. Ще да му видам както. Но си си ръката на сърцето. Не може да му сложи ръката. Кажи ме само, че следваш красотката. Ако ние да я връщам, разбери ма, оставя ми я твой. Защо? Дето съм го здрависал. Ако искаш я взимай, каза, че говоря от това. Не знам с кой. Само караш ме да отбарям между други хора. Но вижте, намират излели котки, малко не само това. Николайката какво казва. Говорили сме го, съгласен с тебе сме говорили, знам и те трябва да ти бъдат. Като детство, не само тук, било си други казва, като